Децата от частна детска градина Българанче. Те ще изпълнят за вас латино танц, така че и тях очаквам да подкрепяте. Латино танц, вива за вас! Още аплодисменти, за да ги поканим на дансинга. И чак тогава ще стартирате. Сега вече може да ги подкрепим с аплодисменти. Латино танц вива, децата от частна детска градина Българанче. Латино танц вива. Напълно заслужените аплодисменти за прекрасната дечица от частна детска градина Българанче, които изпълниха за вас латино танца вива. Така, докато тя ги изпращаме, време е всеки момент. Аз съм сигурен, че вече са готови и се готвят и децата от частна детска градина Българанче. Те също ще изпълнят за нас модерен танц. Но нека първо да ги поканим с аплодисменти. Сега с още аплодисменти да ги приканим да започнат. Децата от частна детска градина Българанче и модерен танц за вас. So
модерен танц и много силни заслужени аплодисменти за децата от частна детска градина Българанче. Сега докато тя ги изпращаме с аплодисменти, надявам се и с аплодисменти. Така че ще помоля за вашите силни аплодисменти, за да поканим децата от частна детска градина Българанче. Те са ми подготвили модерен танц. И още веднъж да аплодираме децата от частна детска градина Българанче за тяхния модерен танц, който ще изпълнят за вас. Още заслужени аплодисменти за децата от частна детска градина Българанче и още един модерен танц, който те подариха на всички от сърце. Така, ние докато ги изпращаме с още силни аплодисменти, надявам се и с също така